четеме пак още малко слово, което Бог ни докосна. Няма да мълчиме, брат, ще говориме слава на Бога, няма да мълчиме. Това, което Бог ни сподели, което Бог ни докосва чрез Неговия дух да го направим, ще го направим. Ние не го правиме от нашите сили, ние не го правиме да се показваме, че сме нещо. Ние не сме нищо, без Бога сме нищо, брати и сестри. Ние не сме хората, които да се пречат едни на други, да клеветят или да одумват. Аз не съм такъв човек. Доста хора ме познават, с който е това слава на Бога, знаят живота ми, знаят виделините ми, пътеките ми. Да, на времето имаше няколко грешки, това, което Бог ми простил преди много години. Обаче сега съм нов човек, ново създание, нов човек съм в Господа Исуса Христа. Не вече аз живея, Христос живее в мене. Значи искаме да споделиме словата на Бога, няма да мълчиме, ще говориме, ще бъдеме насърчени от нашите брати и сестри, ни на други ще се насърчаваме, ще порастваме в Бога, ще общуваме, ще се събереме с нашите братя, които от Бога са, няма никакъв проблем. Ще чета едно слово, което е от Бога, който ме докосва, това, което е супер. Няма да го правим така, който от само себе си никакви неща няма да се случват. Всичко ще се доказва чрез Словото на Бог, който Бог прави за нас всеки ден, всеки ден. Бог е любящ Бог. Бог е любов. Бог е праведен. Бог е чист. Бог е достоверен. Той търси праведниците си. Той избавя страдалеца. Ние бяхме страдащи. Бог не избави от всички мъки, страдания, грехове, всичко каквото да е. Бог ти прощава и ти тръгваш напред да вършиш волята на Бог. И така в псалмите ще четеме Псалом 23, който е най-прекрасният стих, който аз го обичам. Господ е пастир мой, аз няма да остана в нужда, на зелени пасвища ме спокоява, при тихи води ме завежда, освежава душата ми, води ме през прави пътеки заради името си, дай долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мен и твоят жезъл и твоята тояга ме тушават. Приготвяш пред мен трапеза в присъствието на неприятелите ми, помазал си ми с миро главата ми, чашата ми се прелива, наистина благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея завинаги в дома Господен. Амин, слава на Бога, това, което Бог ми каза, което аз съм воден от Бог. Ние изпълняваме, братя и сестри, волята на Бог, не човешка воля. Значи каквото се случва помежду нас, ние ще се оправиме, Бог ще дава изходни пътища за всичките неща, което е прекрасно нещо. Ние сме братя и сестри в Господа, в служението, което е сърцето на Бога. Ние тръгнахме, нещата се случиха много добре там. Сега още много покаяни хора има, нови хора има в това служение. Господ всеки ден прибавя нови души. Ние не го правиме човешко, просто Бог прибавя хора в това служение. Брат ми Смаил споделя, говори, той е наставника там, той е лидера за това служение. Ние помагаме за Божието царство, с което можем, с истината, с доказване чрез Библията, чрез Словото, някои неща. Бъдете благословени, братя и сестри, нека Господ Бог да ви опази, да ви благослови. Бъдете верни, молете се на Бог, търсете лицето на Бог през цялото време. Не пребързвайте нещата да ги направите самоволно, молете се и Бог ще дава най-добрите пътища. Бъдете благословени, търсете името на Господа Исуса Христа. Слава и чест и почит да бъде на Него и на Неговото име. Ние даваме цялата слава, цялата почит на Него, Боже. Усещам да се молиме една кратка молитва за днескашния ден, да благодариме на нашия Татко Исус и за болни, за страдащи, за хора, които имат проблеми, за хора, които са болни. Бог да ги цари, Бог да ги възстанови. Боже, Татко Велики, в името на Исус ние заставаме пред Тебе днеска, Господи. Слава и чест и почит отдаваме на Тебе, Боже. Ние Те молиме, Господи, опази, закриляй на през цялото време. Отдаваме Ти цялата слава и чест, Боже, на Тебе, Господи, който Ти прави за нас, Господи, всеки ден. Ние Те молиме за нашите братя и сестри, които са болни, Боже, за изцелението им, Господи, които се чувстват тъжни. Опази ги, закриляй ги, Господи. Боже, нека в Твоята воля да бъде Твоята намеса, Боже. Който каквото се нуждае, дай на моите братя и сестри, Боже, здраве, финанси, работа, благословение
смирение, праведност, чистота и да те търсят лицето, Господи, по лицето Боже. Лицето Ти е в Словото на Тебе, в Словото там Те откриваме, Боже. Ние там намираме утехата Ти, в Словото Ти. В Словото има живот, Боже. Вдохновеното Слово, което вдохновява всеки ден в нас. Ние Ти благодариме за днескашния ден, за семействата си, за децата си, за всичко, каквото се случва около нас. Ние Ти благодариме от със сърце, Боже. В името на Исус благославям всеки един брат, благославям всяка една сестра, всеки един страдащ да бъде верен на Бог за покаянието на греховете, да бъдат изцелени хората, братята, сестрите, които имат нужда. В името на Исус изричвам изцеление върху моите братя и сестри, които са били болни, които ще бъдат изцелени в името на Исус. Бог знае нуждите си, Бог знае нуждата много повече от нас. Ние се молиме и те стават изцелени. В името на Исус Христос, с мощната ръка на Исус, с мощното присъствие и Святи Дух от Бога. Благославяме в името на Исус. Бъдете благословени всички братя и сестри. Търсете лицето на Бог. Молете се, братя и сестри, непрестанно се молете и на Бога благодарете. Може да не сме перфектни, може да не говорим много перфектни неща или пък да сме диктатори. Това, което ни учи Словото, това учиме, това го приемаме, това, както сме се научили, така Господ работи в нас. Не можем да бъдем по-перфектни от Словото. Словото, каквото го казва, ние сме изпълнители на Словото. Бъдете благословени, верни, обичайте се един на друг, прощавайте се един на друг. Нека да вършиме волята на Бога, а не да не вършим волята на дявола. Защото дяволът е река и вълк, който влиза, прави раздори и на него му става кеф. Ние ще мачкаме главата на дявола. Няма да го допускаме той да влиза, той да ръководи нещата. Ние ще смъмраме дявола, ще се молиме и той ще се махне от нас, от светиите. Бъдете благословени, братя и сестри, в името на Исус. Амин. Бъдете верни и послушни на Татко Исус. Благодарим Ти, Господи, за днеска. В името на Исус Христос. Амин, Боже. Благодарим Ти. Бъдете благословени, братя и сестри. Ще качвам клипове по TikTok. Не го правя с цел да ме харесват. Не го правя така, че аз съм перфектен. Все има някои неща, които в нас бушуват. Или пък нещо, хората могат да казват много неща. Сърцето ми е чисто. Някои хора, които ме познават и ме знаят, моето сърце е чисто. Ако съм нагрубил някого, ако съм наскърбил, моля ви, братя, простете ми. Ако съм казал нещо погрешно спрямо вас, братя и сестри, простете ми. Ако съм съгрешил пред вас, простете ми. Искам прошка от вас. Ако съм нагрубил някой брат или някой сестра, бъдете благословени. Ще качвам видео и клипове, няма да спираме. Ще се молиме, ще бъдем насърчени, едни на други ще се търсиме, ще общуваме. Бъдете благословени. Бог иска такива неща. Бог не гледа на ленивостта ни. Ние сме лениви хора. Понякога правиме, допускат се някои неща, обаче Бог е силен да ни прощава. И Той да ни води, и Той да ни ръководи. През цялото време за всичко. Бъдете благословени, брати и сестри, в името на Исус. Слава и чест и почет на Тебе, Господи. Боже, благодарим Ти в името на Исус.